В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Вярвам в Бога, всемогъщия Отец, Творец на небето и на земята, и в Исуса Христа, единствен Негов Син, Господ наш, който се заченал от Светия Дух, родил се от Дева Мария, страдал при Понтийския Пилат, разпънат, умрял и погребан, слязал в ада, на третия ден възкръснал от мъртвите, възнесъл се на небето, седи отдясно на Бога Отца Всемогъщия, оттам ще дойде да съди живите и мъртвите. Вярвам в Светия Дух, Светата католическа църква, общението на светците, опрощението на греховете, възкресението на телата и вечния живот. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Исус си каза: Аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, макар и да умре, ще живее. Никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре вовеки. Вярваш ли в това? Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. И когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея на име Йосиф, който също се беше учил при Исус. Той дойде при Пилат и поиска тялото на Исус. Тогава Пилат заповяда да му се даде. Йосиф, като взе тялото, обви го с чиста плащеница и го положи в своя нов гроб, който беше изсякал в скалата, и като привали голям камък на гробната врата, си отиде. А там бяха Мария Магдалена и другата Мария, които седяха срещу гроба. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И на следващия ден, който беше след деня на приготовлението за празника, главните свещеници и фарисеите се събраха при Пилат и казаха: Господарю, спомнихме си, че онзи измамник приживе каза: след 3 дни ще възкръсна. Затова заповядай гробът да се пази здраво до третия ден. Пилат им каза:
вземете стража, идете, пазете го както знаете. А те отидоха и завардиха гроба, и заедно с стражата запечатаха камъка. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А като мина съботата, в първия ден от седмицата, дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. И намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господ Исус. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Затова се завтече и дойде при Симон Петър и при другия ученик, когато Исус обичаше, и им каза: отнесли са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. А Петър стана и изтича на гроба, и като надникна, видя саваните положени отделно и отиде от дома си, като се чудеше за станалото. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. И така както плачеше, надникна в гроба и видя двама ангели в бели дрехи, седнали там, където беше лежало тялото на Исус, единият от към главата и другият от към краката. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А ангелът проговори, като каза на жените: вие не се бойте, защото зная, че търсите разнатия Исус. Няма го тук, защото възкръсна, както и каза. Елате и вижте мястото, където е лежал Господ. Идете бързо да кажете на учениците му, че е възкръснал от мъртвите. И ето той отива преди вас в Галилея, там ще го видите. Ето, казах ви. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И те излязоха бързо от гроба със страх и голяма радост и се завтекоха да известят на учениците му. И ето, Исус ги срещна и каза: здравейте! А те се приближиха и се хванаха за краката му и му се поклониха. Тогава Исус им каза: не бойте се, идете и кажете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Но иди при братята ми и им кажи: възнасям се при моя Отец и вашия Отец, при моя Бог и вашия Бог. Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че той и казал това. А тези думи им се видяха като празни приказки и не им повярваха.
Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: «Мир вам!» Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А те се стреснаха и се оплашиха, като мислиха, че виждат дух. И той им каза: «Защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? Погледнете ръцете ми и краката ми, аз съм същият, пипнете ми и вижте, защото дух няма плът и кости, както виждате, че аз имам». И му дадоха парче печена риба и меден сок. И взе и яде пред тях. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. А това е вечен живот, да позная теб, единствения истинен Бог, Иисус Христос, когато си изпратил. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато бе идвал Исус. Затова другите ученици му казаха: «Видяхме Господа», а той им отвърна: «Ако не видя на ръцете му раните от гвоздите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам». Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома беше с тях. Исус дойде, когато вратите бяха заключени, застана на средата и каза: «Мир вам!» Тогава каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и сложи я в ребрата ми, и не бъди невярващ, а вярващ». Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Тома в отговор му каза: «Господ мой и Бог мой!» Исус му каза: «Понеже ми видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят са повярвали».
Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И им каза: тези са думите, които ви говорих, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, което е писано за мен в Моисеевия закон, в пророците и в псалмите. Тогава им отвори ума, за да разберат писанията. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И им каза: така е писано, че Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и че трябва да се проповядва в Негово име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Йерусалим. Вие сте свидетели за това. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито, но аз се молих за теб да не отслабне твоята вяра, и ти, когато се обърнеш, утвърди братята си, паси овцете ми. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Помнете думите, които ви казах. Слугата не е по-горен от господара си. Ако мен гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили моето учение, и вашето ще пазят. Това ви казах, за да имате в мен мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Иисус пак им каза: мир вам, както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. И като изрече това, духна върху тях и им каза: приемете Святия Дух. На които простите греховете, простени са им, на които задържите, задържани са. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Тогава Исус се приближи към тях и заговори, като им каза: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така, идете и създавайте ученици измежду всички народи и ги кръщавайте в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници,
сега и на смъртния ни час. Амин. И ги заведе до едно място срещу витания, и вдигна ръцете си да ги благославя, и като ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето. И те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост. Всичките единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус и с братята му. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Духът е, който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, са дух и живот. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. И ето аз изпращам върху вас обещанието на моя Отец, а вие стойте в града Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре. А когато дойде Утешителят, когато аз ще ви изпратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелства за мен. Но и вие свидетелствате, защото сте били с мен от начало. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И когато настана денят на Петдесетница, те всички бяха на едно място, и внезапно стана шум от небето, като в ученето на силен вятър и изпълни цялата къща, където седяха. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И им се явиха езици като огнени, които се разделяха и застана по един над всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А тогава в Йерусалим прибиваваха юдеи, благочестиви човеци от всеки народ под небето. И като се чу този шум, насъбра се народ и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички се чудиха и маяха, като си казваха: ето всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници,
сега и на смъртния ни час. Амин. Тогава как ги слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени, и юдеи, и прозелити, критяни и араби? Слушаме ги да говорят на нашите езици за великите Божии дела. И те всички се смаяха и в недоумение си казваха един на друг: какво значи това? А други им се присмиваха, като казваха: те са се напили със сладко вино. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А Петър, като се изправи с 11-те, издигна гласа си и започна да им говори: юдеи и всички вие, които живеете в Ерусалим, нека ви стане известно това и внимавайте в моите думи, защото тези не са пияни, както вие мислите, понеже е едва третия час на деня. Но това е казано чрез пророк Йоил. И в последните дни, казва Бог, ще излея от духа си на всяка твар, и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, юношите ви ще виждат видения, и старците ви ще сънуват сънища. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Израелтяни, послушайте тези думи. Исус от Назарет, за когото Бог е свидетелствал между вас чрез мощни дела, чудеса и знамения, които Бог извърши чрез Него между вас, както самите вие знаете, Него, предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпнахте и убихте чрез ръката на беззаконници. Бог възкреси този Исус, на което ние всички сме свидетели. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И така, като се възвиси от дясно на Бога и взе от Отца обещания свят дух, Той изля това, което виждате и чувате, и така, нека знае добре целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпнахте, Него Бог е направил и Господ, и Христос. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Като чуха това, те, поразени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името на Исус Христос за прощение на греховете ви, и ще приемете този дар, Святия Дух. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И така, тези, които приеха по учението му, се кръстиха и в същия ден се присъединиха около 3000 души. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението, в преломяването на хляба и в молитвите.
Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Аз познавам своите овце и моите ме познават, както Отец познава мен, и аз познавам Отца. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Не вие избрахте мене, но аз избрах вас. А в шестия месец ангел Гаврил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Който има моите заповеди и ги пази, той ми обича, а който ми обича, ще бъде възлюбен от моя Отец, и аз ще го възлюбя и ще му се явя лично. И като дойде ангелът при нея, каза: Здравей, благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жените. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Исус в отговор му каза: Ако ми обича някой, ще пази учението ми, и Отец ми ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. И ангелът в отговор и каза: Святият Дух ще дойде върху теб, и силата на Всевишния ще те осени. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Истина ви казвам, който не приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезе в него, защото за Бога няма нищо невъзможно. И Мария каза: Ето Господнята слугиня пред теб, нека ми бъде според твоите думи. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на моя Отец, който е на небесата. Майка му каза на слугите: Каквото ви каже, направете. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус.
Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Ако прибъдете в мен и думите ми прибъдат във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. И той слезе с тях и дойде в Назарет и им се покоряваше. А майка му пазеше всички тези неща в сърцето си. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Но иде час, и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отец с дух и истина, защото такива иска Отца да бъдат поклонниците му. Бог е дух, и онези, които му се покланят, с дух и истина трябва да се покланят. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И Мария каза: Величае душата ми Господа и зарадва се духът ми в Бога, Спасителя мой, защото Всемогъщият извърши за мен велики дела и свято е Неговото име. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А при кръста на Исус стояха майка му, а Исус, като видя майка си, каза на майка си: Жено, ето твоя син. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. На които и представи себе си жив след страданието си с много верни доказателства, като им се явяваше в продължение на 40 дни и им говореше за Божието царство. И когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където пребиваваха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Вартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зилот и Юда Яковов. Всички те единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус и с братята му. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. И аз им давам вечен живот, и те никога няма да загинат, и никой няма да ги грабне от ръката ми. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. И като вървяха по пътя, той влезе в едно село и някоя си жена на име Марта го прие от дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при краката на Господа и слушаше Словото му. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А Марта, понеже се усилваше в голямо шетане, пристъпи и каза: Господи, не те ли е грижа, че сестра ми ме остави сама да прислужвам? Кажи и да ми помогне. Но Господ в отговор и каза: Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Тогава Мария, като взе един литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза краката на Исус и с косата си ги избърса, и къщата се изпълни с аромат от мирото. И като застана отзад при краката му и плачеше, започна да облива краката му със сълзи и да ги изтрива с косата си. Целуваше краката му и ги мажеше с мирото. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А учениците, като видяха това, възнегодуваха, като казваха: защо се прахоса това? Защото това миро можеше да се продаде за голяма сума, която да се раздаде на сиромасите. Но Исус, като узна това, им каза: защо досаждате на жената, понеже тя извърши добро дело за мен? Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Защото сиромасите всякога са между вас, и когато искате, можете да им направите добро, но аз не винаги съм между вас. Тя извърши това, което можеше. Предварително помаза тялото ми за погребение. Истина ви казвам, където и да се проповядва благовестието по целия свят, ще се разказва за нейния спомен и за това, което тя направи. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А като видя това, фарисеят, който го бе поканил, си каза: този, ако беше пророк, щеше да знае коя и каква е жената, която се допира до него, че е грешница. А Исус се обърна към него с думите: Симоне, имам нещо да ти кажа. И като се обърна към жената, каза на Симон: виждаш ли тази жена? Влязох в къщата ти, но ти вода за краката ми не даде, а тя със сълзи обля краката ми и с косата си ги изтри. Ти целувка ни ми даде за поздрав, а тя, откакто съм влязал, не е престанала да целува краката ми. Ти селей не помаза главата ми, а тя с миро помаза краката ми.
Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Затова ти казвам, прощава ти се многото грехове, защото тя обикна много, а на когото малко се прощава, той малко обича. И казай, прощават ти се греховете. Исус каза на жената, твоята вяра те спаси, иди си с мир. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А той в отговор им каза, моя майка и мои братя са тези, които слушат Божието Слово и го изпълняват, защото който върши волята на моя Отец, който е на небесата, той ми е брат и сестра и майка. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А при кръста на Исус стояха майка му и сестрата на майка му Мария, жената на Клеопа и Мария Магдалена. После каза на ученика, ето твоята майка. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И като възкръсна рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалена, от която беше изгонил 7 зли духа. Тя отиде и извести на тези, които го бяха придружавали, които го жалееха и плачеха. Но те като чуха, че бил жив и че тя го видяла, не повярваха. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и во веки веков. Амин.